Коледа идва безшумно, като ефирен дъх върху стъкло, като светлина, която не се обяснява, а само нежно докосва. И в този тих допир разбираме, чудото никога не е било далеч. То е в простото, в топлата дума, в споделения хляб, в добротата, която става. И тогава сърцето се разгръща като прозорец към вътрешната ни светлина. И ние вярваме отново, не защото Коледа е дошла, а защото сме я събудили.